Здравейте! Ако обичате вкусно приготвена, автентична и здравословна храна, ако обичате да пътувате, пътувания свързани с приключения, откривателства, заповядайте в Фотиново, най-красивото място в България. Тук ще ви посрещнат, ще ви нагостят. Фотиново е разположено на двата бряга на река Фотинска. Сгушено е в полите на Родопа планина. Тук ни посрещна кметът на селото Джамали Яшар и неговите усмихнати млади сътруднички. Уверете се сами в гостоприемството на фотинци. Кметът ни разказа за историческите и културни забележителности на селото, като подчерта, че според изследванията на НАСА това е най-чистото място на планетата, екологически център не само на България, но и на света. От историческите забележителности най-известни са Фотинските водопади, Фотинската скала, крепостта Калето, тракийското скално светилище Чатал Кая, което предхожда по възраст египетските пирамиди, петте римски моста Параклиса и автентичните калдаръмени пътища. Джамали и сътрудничките му са родени и израснали във Фотиново. Обичат това място и живеят в него заедно с семействата си. Във всяка къща, във всеки дом, тук жителите на Фотиново са готови да ни посрещат на ето такава вечеря, за която ще разговорят за културните, историческите ценности, за фолклора тук, за занаятите и естествено за кухнята. Какво е една културна вечер без кухня? Тук се гледат много животни, телета предимно и крави. Да, има развитие на животновъдството в село Фотиново. Има ферми, обособени ферми с по 20-30 животни. Има даже една ферма с 100 и кусур животни, които произвеждат предимно месо. Екологично чисто месо. Значи, бозаещи телета само за месо се произвеждат. Значи си хапвате хубаво месо тук. И благодарение на хората, които гледат. Да. Момичетата от Фотиново, да ни разкажат малко повече с какво се занимавате и можете ли да доите крава, защото тук? Не, аз не мога. Пробвала съм като по-малко, обаче не мога да доя. Обаче съм пробвала. Ама с моите родители също са отглеждали животни. Виждала съм как се отглежда, знам как се отглеждат животните. Готови ли сте вие, вашето семейство, точно е такава вечеря с туристите да има къщи за настаняване? Да, дори аз да не мога да ги направя някакви работи, имам и хора, баби, които могат да ги направят. Даже и други работи, мекици, кътми, такива работи могат да направят. Така че сме готови.